Създадено като колеж по икономика и администрация Пловдив, Висшето училище по сигурност и икономика днес е едно от най-проспериращите висши училища в България. Негови основатели и учредители са университетските преподаватели професор доктор на икономическите науки Тончо Трендафилов и професор доктор на политическите науки Георги Манолов. Колежът по икономика и администрация е легитимиран с решение на 39-то Народно събрание, обнародвано в брой 97 на Държавен вестник от 4 ноември 2003 година. През 2006 година колежът получава и институционална акредитация от Националната агенция по оценяване и акредитация. През същата година колежът по икономика и администрация става първото висше училище в Пловдив, на което е присъден сертификат за качество ISO 9001-2000. Високите постижения в учебния процес, постигнати в колежа по икономика и администрация и положителната оценка на Националната агенция по оценяване и акредитация с решение на 43-то Народно събрание от 21 май 2015 година, обнародвано в брой 38 на Държавен вестник от 26 май 2015 година, колежът се преобразува в специализирано 4-годишно висше училище по сигурност и икономика, което има право да обучава студенти в образователно-квалификационните степени бакалавър, магистър и доктор. За период от 20 години общият брой на завършилите студенти бакалаври и магистри до момента е повече от 10 000. На прага на своя 20-годишен юбилей Висшето училище по сигурност и икономика посрещна поредния си силен випуск първокурсници по повод тържественото откриване на новата академична 2022-2023 година. С приветствено слово и празнични думи към студентите и академичната общност се обърна президентът на Висшето училище професор Георги Манолов. Вие оставате в историята като випуска, 20-тият випуск, който започва обучение в нашето училище. Училището се развива действително съобразно модерните и съвременни изисквания, че ние гоним европейски стандарти, че ние искаме да направим нещо, което да може да бъде полезно не само за нас като училище, за вас като студенти, но и като цяло да има една национална реализация. Благодаря ви, уважаеми колеги млади, че гласувахте доверие на Висшето училище за сигурност и икономика. Бъдете сигурни, че не сте сбъркали. Висшето училище по сигурност и икономика осигурява възможност на студентите за обучение в образователно-квалификационната степен бакалавър и магистър. Същевременно Висшето училище по сигурност и икономика има програмни акредитации и на докторски програми по национална сигурност, икономика и администрация и управление. С високи оценки на акредитация с противодействие на престъпността и опазване на обществения ред и антитероризъм, организация и управление на антитерористичната дейност, икономика, финанси и организация на труда и администрация и управление извън сферата на материалното производство. Има много неща, които се направиха през тези 10 години. Не случайно го казвам това, защото стигнахме към 2010 година, 2012, когато решихме, че трябва да тестваме пазара с образователно с ново професионално направление, което действително беше много търсено и се оказа, че едно от най-големите търсения на нови специалности е свързан с сектор национална сигурност. И се оказа действително, че националната сигурност като направление и специалности, които тя предлага, е изключително популярна в региона. Дойде момента и през 2015 година, когато отново се обърнахме към Агенцията за акредитация с заявление за преобразуване на Висшето училище колеж по икономика и администрация в Висше училище по сигурност и икономика. Откакто се помня, работим и действаме и развиваме Висшето училище по сигурност и икономика, още преди да е започнал като колеж по икономика и администрация и в последствие естествено преобразувано в Висше училище по сигурност и икономика. Това, което мога да кажа е, че изключително гъвкаво, иновативно, съвременно, бързо развиващо се, в крак с всички новости, тенденции съвременни, които трябва да ги имаме предвид
на това, че сме частно висше училище и нямаме никакъв шанс да стоим, да се застояваме, а трябва много бързо да се развиваме, за да може да сме дори изпреварващи и предпочитани. Висшето училище по сигурност и икономика получи през юни 2023 година най-високата си институционална оценка досега и затвърди позицията си на лидер във висшето образование сред вузовете в Пловдив и региона. Националната агенция за оценяване и акредитация към Министерския съвет на България даде на ВУС-и обща оценка 9,8 от максимална 10 и срок на валидност на акредитацията е 6 години в съответствие с Закона за висшето образование. Вечно не можеш да бъдеш първи, но винаги трябва да се стремиш да бъдеш първи. Това е кредо. За мен е огромно удоволствие да направя нещо, което вече е факт, да го умножим, да го развием до такава степен, че действително утре други, като ни няма на този свят, то да бъде полезно за хората. Защото това в крайна сметка остава. Честит 20 годишен юбилей, мило училище, напред и нагоре за следващите 20. Пожелавам на висшето училище да има все повече успешни възпитаници. Пожелавам на висшето училище да продължи да се развива по този начин, по който досега се развиваше, а именно от колеж през висше училище към университет. Пожелавам им успех и ако има такъв университет и аз съм още жив, пръв ще ги поздравя. Пожеланието ми е да са здрави, да са живи, всички като ръководство, като преподаватели и само напред и нагоре. Пожелавам им много успехи на всички, на целия екип, на преподавателите, на ръководството на висшето училище, разбира се на студентите, без които ние какво правим, естествено, че те са най-важното за нас. Бих искал да пожелая преди всичко много здраве, много щастие, много лични успехи, много кураж и неотклонност при устояването на всички житейски, социални, професионални предизвикателства. Ще ми се с това да завърша. Един рефрен от една песничка, която аз харесвам. Не сме безгрешни, но сме истински.